Здравейте, хора! Днес ме хвана музика да ви прочета едно стихотворение. Добър герой. Аз знам доброто ще надбие злото, аз знам доброто пак ще победи. Така било е в годините предишни, така ще бъде и в наши дни. Четяхме приказки, когато бяхме малки, и накрая винаги доброто побеждаваше, нали? Животът всъщност приказка безкрайна и в него доброто пак ще победи. Добър герой си избери да бъдеш, той най-силният е винаги, помни. През каквото и препятствие да мине, накрая той ще победи. Ако с лошо някой победил си, то временна победа е това, но ако с добро ти лошото надвил си, победата ти ще е вечна и ще усетиш радостта. Хубав ден, чао, чао!